Здраво, уважаеми дами и господа! Бих искал да чуя бурни аплодисменти за кумовете! Добре дошли, Емра, твоята прекрасна съпруга и разбира се, твоята неповторимо красива принцеса. След като, уважаеми дами и господа, нашите прекрасни кумове са тук, е редно, ако имате на сърце и имате желание, което би трябвало да го имате, да станем всички на крак, ако обичате, с бурни аплодисменти и усмивка да посрещнем главните герои на тази приказка, нашите младоженци!